Здравей, хора. Днешният клип за днес. Абе, какво казвам? Днешният клип е на тема Грани! Новият апдейт! Нали? Сега, да видим какво е новото. Практис? Да видим. Грани не е вкъщи. Сега ти можеш да правиш всичко в къщата, обаче не си все още в безопасност. Ми, добре, не съм. Щом казваш, игра? Не съм в безопасност. Щом казваш? Добре. Без музика, моля. Така, Continue. Това всичките тия неща ги знаеме. Обаче не е махнато това да пише за грани, ако таковаш предмета, това. Добре. В тази стая няма нищо ново. Доколкото виждам, аз ще се върна, когато намеря книгата, за да призовем майката на Слендерина. Сега ще се върна. Не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате за канала ми. Ми да, хора, книгата е забутана тук. Доколкото виждате. Бук! Колко е интересно! Сега да видим. В картините трябвало нещо да се прави. Аз не съм видял това, че в картините нещо има. Така че... Добре. Защо сте добавили звънчето? Звънчето не ми трябва, защото Грани не си е вкъщи. Ами тука ли беше? Не. Моля. Отново моля. Тука беше банята. А, ето я и стаичката, която мисля, че беше тя. Или не? О, колко интересно! Ръчица! Така да видим как ще се призове тази майка или баба или майка, сестра на Грани. Не се знае. Еми, доста е страшничка. Побиват ме тъпки. Еми, това беше клипът. Много интересно. Да видим, мога ли да ги бутам тия картини? Много интересно. Явно Грани ги е залепила. Ами да, хора, това беше клипът. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пъснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми с камбанка. Ако станат 100 абоната, до края на годината ще има giveaway. Според мен да е. Сега, нека да видиме. Сега ще се върна, когато намеря Master Key. И ще видите какво ще правя с него. Ще видите. Епа, хора, как да не го направя за вас? Да... Значи, видите, това го търсих. Това, а то било по стълбите. Не знам как е станало така. Това било по стълбите. Еми, добре. Нека започваме. Сега ще се качиме горе. Ще отворим специалната стая. Ще дадеме месо на паяка, но ще умреме. Ще умреме, обаче това ще бъде чест. Не както винаги. Нарочно да умираме. Това... Това път ще бъде с чест. Така.
С това сме готови. Сега нека вземем месото. Аз като отида до там, той ще е след мен и ще ме убие. Но аз... Ами, чакайте малко сега. Това месо, ако му го дам... Какво трябва да направя? Да погледна у шкафчетата. Ми да. По него. Абе, хора, виждате какво се случва. Заради вас го правя всичкото това. Заради вас. Сега, трябва да видим как ще вземем месото. О, знам къде е. Ето го тук. Meat. А той е паяк за колко време яде, бе? Я кажете долу в коментарите. И не забравяйте да пръснете лайк бутона и да пръснете subscribe бутона. И да натиснете тая камбанка. Колко пъти да ви го кажа това? Натиснете тая камбанка, моля ви. Сега. Така, сега. О, уби ме. Ми да, хора, това беше клипът. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да паснете лайк бутона и да паснете subscribe бутона и да натиснете тая глупава камбанка. Моля ви. Ако ми станат 1000 или 100 абоната, ще има giveaway. Няма да ви казвам наградите. Хайде, чао, това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесало.